не съм пускал никога нищо такова. Не снимай мен, снимай младоженците. Не тях. Няма ли да кажеш нещо? Не. Последните ти думи. Първите му думи. Не, последните. Последните преди те в рамките на стария живот. Аз ще кажа Археоптерикс. Какво е това? Археоптерикс? Какво е всъщност? Археоптерикс? Нещо, което вече е изчезнало. А какво ще кажете за Соня Андонова, Димова Пандова? Соня Андонова, Димова Пандова. Вета? Да. Така, значи можем да водим диалог. Малко прича на Ботев това. Не ти виждам лицето обаче. Няма и да го... Възрожденски вид малко. Да. Особено както вдигаш. С риската само трябва да си вържиш, да не сеш как са били с едни такива вързани, не като папионка, ми просто една връзка. Ето аз си жив Ботев ще си тогава. Още от сред време бях предвидил, Да, както сега минахме покрай един паметник и пише Васил Левски, бащата на апостолите, и ние познаваме един апостол, той е баща му. Васил Левски е баща му. Мемориален комплекс с Нено Пондев. Бюст на Ненков. И т.е. не като му го правим, просто ще откраднем един на Ботев да не се мориме. Трябва да пуснеш малко повече чари или ти да я върнеш назад. Ненков, като вземеш вече да остаряваш, да умираш, отиваш за 2 месеца в Девня. И там да изкараш един курс по циментовото производство и след това директно те закопава. С времето няма да се прецаква да се чуят къде сте костите. Да, ясно, че това е... Човека. Защото някакъв човек от моите роднини много се беше вдъхновил, че някакви кости там липсват. На кой? Някоя там баба, права е. Ето ги е броили. И не знам, по някакъв начин знаеш, че липсват. Те са много кокали. И хвана някакви цигани там да им се кара. Как може да ги няма костите, не знам. Те магали трябва да Също взели да направят някаква магия. Беше много Това като учител по биология. Кънчо, ще веднъж ми кажеш, че в човешкото тяло има кокали. Колко кости има в човешкото? Той има 225 кокали. Аз да избягам за такива. Много добре ще направиш. Именно, да избяга да набера какви ще. Не да набера, не подават ли някъде? Вземи ги тези яйца. Трябва да познаваме, не знам къде. Кетчупът според мен на пазара, той е съвсем близо до предния. Колко да зададем? Да. Да, направя някаква физиономия. Не е нужно да правиш физиономии. Много статично така, ако не да си вдигне яката. Ти си се смешен, Вести. Иначе, ти като снимаш така, и то е много статично, защото ние нищо не правим. Ема не, това са и последните мигове, така че. Да, преди да се венчаеш. И щастието. После бракува Грубо не екран. фигура, аз ако знаеш, ще да си поръчам също. Добре, Това какво е приятели? не, има слънчев брак, не рискувам аз. Ето е и бъдещата булка. Пристига. За смяна росна. Ето го. Кой е? Що ето го? Що в мъжки роти? Тук ти е пораснал един възел. Най-мъжки рота ми е човек. Ето човек ли е? Секунда. Ненков, може. Казаха ми, че това са ми последните мигове. Не, последните щастливи мигове. Айде, после пак се.